Свете си хубаво, къде си тръгнал в ранни зори, с раничка на гърба? Червена шапчице, отивам в начално училище, свети свети Кирил и Методи, да се уча, добро да сполуча, на добър час! Скъпи деца от подготвителна група и първокласници, уважаеми родители и гости, датата 15 септември не е отбелязана с червено на календара, но една важна дата за всеки човек – първият учебен ден. Добре дошли в нашето училище, Свети Свети Кирил и Методи, което е със 100 годишна история. На този светъл и вълнуващ празник, гост на нашето тържество е госпожа Донка Михайлова, кмет на община Троян, която е учила в нашето училище. Тя ще поднесе своето приветствие. Скъпи първокласници, уважаеми родители, уважаеми учители от нашето училище Свети Кирил и Методи. Както каза водещата, днес е един голям български празник. Цяла България празнува, празнува обичта си към децата, празнува обичта си към знанието. Днешния ден е особено вълнуващ за първокласниците и за децата в предучилищна група, защото те за първи път прекрачват прага на училището, което ще обичат за цял живот. За първи път ще се срещнат с учителите, които ще носят в сърцата си за цял живот. Скъпи първокласници, вярвам, че в това училище ще откриете своите истински приятели. Ще се трудите много и ще се радвате на успехите, които постигате. Желая ви да изпитвате удовлетворение и радост от познанието, защото това наистина е голяма радост. Уважаеми учители, започваме една нелека учебна година. Много дълго се готвехме за това здравето на децата и на учителите да бъде на първо място в годината, която предстои. Но нека не забравяме, че днешният празник е особен, защото нашето училище празнува 100 години. Малко са училищата, които имат зад гърба си 100 годишна история. И аз вярвам, че събитията ще ни позволят да имаме един истински празник до края на годината. Бъдете здрави! Това е най-важното за всички нас през годината, която предстои. Радвайте се на съприкосновението с знанието, с училището, с новите приятели и нека си кажем по стар български обичай да е успешна и спорна новата учебна година. Здравей, училище! Усмихва се денят! Здравей, училище! Здравей, любимо наше второ жилище! Повеждаш ни по пътища безкрайни, към нови светове, към чудни тайни! Учители, добри, благословени, даряват ни знания безценни! Училище, без тебе ще сме слепи, в очите ти вълшебно слънце свети! Приветствие към децата от подготвителна група, първокласниците, техните родители и учители, по случай тържественото начало на новата учебна година, ще поднесе директорът на училището, господин Борис Йовчев.
цветя, усмивки, вълнение, емоции. Това е първият учебен ден. Училище, буквар, деца, звънец, песен. Насълзени очи, много цветя, развълнувани родители, чинове. Всички тези думи могат да влязат в логическа последователност само с едно изречение. Това, което каза госпожа Михайлова. На добър час! Празничният календар на България 15 септември се откроява за своето впечатляващо присъствие празник за малки и за големи. Един от най-важните и запомнящи се дни в живота. Ден, който носи толкова смисъл и радост за всички, толкова истински и подправен, изпълнен с любов и надежда за утрешния ден. Отново е време за училище. Нещо ведро, светло и красиво витае в атмосферата. Децата са вдъхновени, усмихнати, пораснали през лятото, празнично облечени, цветя и с добро настроение любимото училище зове. Началото на учебната година е вълнуващо не само за учениците, това е ясно. Родители, учители и всички хора, работещи за бъдещето на нашите деца, са насочили безброй очаквания към предстоящата учебна година. Тази учебна 2020-2021 година е паметна със спомена към надалечна 1920 година, когато на 15 септември тази училищна сграда за първи път, новопостроена и красива, носеща името на светите братя, отваря врати, за да приюти ученолюбивите деца от град Троян. Вече 100 години през гласните стаи са минали близо 8500 ученика, които са се учили от 3 до 8 години, в зависимост от вида на училището и варианта на учебните планове. Хилядите ученици са гледали през тези прозорци, играли са в този двор, убивани са знания, давани от достойни, можещи и знаещи учители. Затова този 15 септември ни е по-скъп и по-вълнуващ. Празник, който ние всички посвещаваме на тържеството на духа и знанието. Празник, огласен от смеха на детството и младостта, събрал на едно място всички нас. Това е ден, който влиза във всеки дом, било чрез очакването на първия училищен звънец, било чрез грижите по децата или носталгията по спомените. За всичко това, тържествено и подобаващо, ще се срещаме и работим през цялата учебна година. А сега да се върнем и към мига на първия ден. Скъпи ученици, родители и гости, добре дошли на тържественото откриване на новата учебна година. Мили деца от подготвителната група, детството е изпълнено с много усмивки, с невероятни случки и с красиви спомени. Вие имате подкрепата на своята учителка и родители, които се стремят да поставят здрави основи на вашето възпитание и поведение. Чрез обучението и игрите се открояват заложбите и интересите на всяко дете, които по-късно се доразвиват в училище и се усъвършенстват цял живот. Пожелавам ви една забавна и интересна нова учебна година. Специален поздрав отправям към нашите ученици от първи клас. Добре дошли в начално училище Свети Свети Кирил Методий. И благодаря, че с избора си вашите родители изразиха вярата си в нашия професионализъм. Уважаеми родители, уверявам ви, че ръководството на училището и цялата педагогическа колегия ще направим всичко, което е по силите ни, за да оправдаем вашето доверие. Скъпи първокласници, днешният ден е много важен за вас. Той показва, че вече сте пораснали. Но прекрасването на ученическия праг не означава, че непременно трябва да се разделите с любимите си играчки. Те ще останат с вас до тогава, докато вие пожелаете във вашите игри и сънища. Учението обаче за вас ще бъде безценен дар. То ще ви научи да четете и пишете, но ще ви помогне да откриете и хиляди нови интересни неща за света и за самите вас. Подайте с вяра и доверие ръка на своите учители, които ще ви поведат по пътя на мъдростта и знанието. Най-скрасивите цветя са тези, които носите в ръцете си днес. И тези, които греят
по лицата ви на този празничен ден. Пожелавам ви щастливо детство и успехи в училище. Здраве, воля, упоритост, бъдете весели и щастливи. Уважаеми учители, на вас пожелавам неуморно да създавате и да пазите богатството на нашето училище, неговите възпитаници. Желая ви здраве, духовна сила и упоритост, за да се преборим заедно с трудностите и да получим заслуженото удовлетворение от добре свършената работа. Нека любовта на нашите ученици бъде най-ценният дар за труда ни. Всеки един от нас, отдавайки себе си на децата с любов и професионализъм, постави основите и гради общото ни бъдеще. Нека заедно имаме смелостта да бъдем учители. На вас, родители, пожелавам да бъдете по-близо до децата си, за да ги подготвите заедно с техните учители за предизвикателствата на живота. Разбира се, че е важно да дадем добри напътствия на децата си, но по-важно от това е да им покажем нашето отношение към света, нашето чувство за отговорност, нашето разбиране за справедливост, нашето разбиране за достоинство. Нека всички заедно превърнем образованието на нашите деца в новия национален приоритет на страната ни. Пожелавам на всички щастлива и здрава учебна година. На добър час! Всичко първо е красиво, първа песен, първи час, ала няма по-щастливо от детето в първи клас. И както се разхождах из моята вълшебна страна, дочух, че има деца от подготвителната група и първи клас, които искат да споделят своите първи трепети и вълнения, чрез стихотворенията, които са научили специално за този важен за тях ден. Нека ги чуя! Моята нова пъстрачанта, аз ще взема в този час на училище, ще и да ще постъпи в първи клас. Богом вече не е грити, аз работя с календар. Свет шарени корици, моят хубав нов буквар. Сбогувахме се вече с игрите, с старите и малките неща. Отваряме с надежда в очите заветната училищна врата. И като ято за те сме избрани, сърцата отубия този час. Чеменото звънчене кани в първи урок в клас. От всички днес очакваме опора. Моя вяра, гледайте към нас. Помнете, всички най-велики хора са почнали така от първи клас. Браво, браво, чудесно се справихте. Хайде, довиждане от мен. Но не забравяйте, че отново ще се срещна с вас, за да разбера колко много неща сте научили в училище. Приятели, нека учебната година ни е лека като песен. Поздрав към всички вас е песента «Училище любимо» в изпълнение на Преслав Белчев. Училище любимо наше, сгушено в красива планина, мъдрост и любов си дало на нас и нашите деца. Носиш име свято, носиш и сме годни с това. С български потомци славни славим нашата страна.
страна. Нека бащо да запеем за теб училище с любов. На теб дълбок поклон се пада и слава, слава, слава. Нека бащо да запеем за теб училище с любов. На теб дълбок поклон се пада и слава, слава, слава. Училище любимо наше, от всякъде изпълнено с любов. С двоя с класните си стаи, с благост и учителска любов. Носиш име свято, носиш, и сме горди с това. Мъдрост и любов си дало на нас и нашите деца. Носиш име свято, носиш, и сме горди с това. Мъдрост и любов си дало на нас и нашите деца. Нека мощно да запеем за теб училище с любов. На теб дълбок поклон се пада и слава, слава, слава. Нека мощно да запеем за теб училище с любов. На теб дълбок поклон се пада и слава, слава, слава. Нека всички да запеем за вас, учители с любов. На вас дълбок поклон се пада, слава, слава, слава. И слава, слава. Специален поздрав за здраве и успехи е танцът на малките мажоретки към Общински младежки духов оркестър с мажоретки с ръководител Елеонора Петковска. След малко в импровизираните класни стаи на открито.
разположени в двора на училището, ще влязат заедно със своите родители, най-малките, децата от подготвителната група, водени от своите учители, Бисерка Станчева и Силвия Кацарова, и първокласниците, заедно със своите първи учители, Радка Колева, Марио Коларов, Петя Колева и Лора Стоименова. Добре дошли в родното училище! На добър път през новата учебна година! Благодаря ви за присъствието и чакате в импровизираните класни стаи, а родителите, които са тук, Мари!